Благодаря, господин председател. Беше удоволствие да се говори с двамата, да се работи с двамата докладчици. Аз съм съгласен, че ние сме сега пред възможността да извършим исторически пробив. Нашите усилия ще бъдат оправдани. Европейският съюз е основан на принципа на двойната легитимност. Легитимността на взетите решения проистича както от държавите членки, така и от гражданите. Въпреки това, в протокола към договора от Лисабон беше възприето, че седалището на институциите на Съюза се определя по общо съгласие между правителствата на държавите членки. Това дава предимство на държавите пред гражданите, с което се нарушава принципът на двойната легитимност на Съюза. И ако другите институции са сформирани по национален признак, то Европейският парламент е директно избран от гражданите. Това го превръща в по-особена институция, която има функция и роли, различни от функцията и ролята на националните парламенти. Днес институцията ни функционира в сложна ситуация. Парламентът е равноправен на съвета със законодател, но неговата натовареност е в пъти по-голяма. Полицентричната му структура значително затруднява нашата работа. Именно тази неудобна и непрактична ситуация провокира този дебат, в който ние не обсъждаме просто седалището на една от институциите, а всъщност говорим за това как се вземат решения в Съюза и каква искаме да бъде неговата легитимност, особено в светлината на предстоящите избори. В доклада на Комисията по конституционните въпроси, прият с голямо мнозинство, явно се заявява, че парламентът трябва да получи правото да решава сам къде и кога да заседава. Това е философията на докладчиците, за което бих искал да ги поздравя още веднъж. В доклада не става въпрос за вземане на решение Брюксел или Страсбург да бъде мястото. Не се призовава към неглижиране на нечия роля. Не се дават готови решения в аванс. Докладът призовава да се даде правото на Европейския парламент на самоорганизация. А една такава кауза е справедлива кауза. Напълно известно е, че исканата промяна е сложна и ще изисква изменения в договорите. Това обаче е технически въпрос. Това, което трябва да чуят европейските граждани е, искаме ли да имаме един ефективно работещ съюз или сме готови да жертваме прагматичността в името на тесни национални интереси. Благодаря ви.